Българската стопанска камара стартира проект за насърчаване на по-дългия трудов живот. А какво означава да стараем активно? Ще отговорим на този въпрос с Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към БСК. Добро утро и добре дошли, господин Добро Томов. Добро утро. Благодаря. И ние благодарим за това, че сте тук. Какво означава наистина да стараем активно? Каква е тази стратегия за проекта? Защо Българската стопанска камара излиза с такова предложение? Да. Тези понятия активно стареене, сребърна икономика, те се появиха след 2000-та година, паралелно на глобални тенденции на застаряване на населението. Всъщност активно стареене означава да се даде възможност на основата на удължаването, това, което наблюдаваме като демографски признак, средната продължителност на живота, да се даде възможност на хората на определена възраст, така нареченото трето поколение, зрелите хора, да имат условия да продължат своята трудова активност, да допринасят за обществото, за себе си, за своя стандарт на живот. Тук в никакъв случай не става дума за увеличаване границата на пенсиониране. Не. Става дума за това, че трябва да се създадат условия в предприятията, свързани с възрастовите особености. Не само на третото поколение, а и на всички поколения. Наблюдаваме така една известна информационна пропаст, все по-разширяваща се между различните поколения. Така че идеята на активното стареене и целта на нашия проект е да се опитаме да преодолеем някои от тенденциите на пазара на труда, свързани с недостиг на работна сила и да създадем условия за по-дълъг трудов живот, за по-активно участие на пазара на труда на по-възрастните хора. По-дълъг трудов живот за тези обаче, които искат да бъдат активни след една определена възраст. И направихме уточнението, че не става в никакъв случай въпрос за увеличаване границите на пенсионната възраст, което е много важно уточнение. Вие казахте, че засегнате и въпроса за продължителността на живота. Очаква се в следващите десетилетия тя наистина да нарасне. За сметка на това обаче намалява раждаемостта. Точно как така. Ще се балансира вече тук в това отношение? Това е вече въпрос на демографска политика, но тя се отразява много остро и на пазара на труда, това, което работодателите наблюдаваме. Именно възможността да създадат по-добри условия, по-добро качество на живот на хората, възможността да се въведат по-гъвкави форми на работа, по-добри условия на труд за всяко едно поколение, би дало възможност и на младите хора, ние не се съсредоточаваме само върху това поколение 60+, върху всички, работодателите трябва да се образят именно и с условията, с майчинството, с условията, свързани с създаването на ръждаемостта, свободното време, възможността за преквалификация, квалификация на майките. Така че темата е много широка, много глобална. От гледна точка на мотивацията на по-възрастните хора, наблюдаваме една тенденция на засилване да остават на работа. В момента около 100 000 хора, навършили законна възраст за пенсиониране, работят в българската индустрия, продължават да работят. Само тази година някъде около 2000 са използвали бюрата по труда и са постъпили на работа. Господин Томов, тази тенденция обаче не е ли свързана и с условията и начинът им на живот и с пенсиите, които те получават, за да продължават да бъдат активни на пазара на труда след пенсионна възраст? Трябва да има и такива причини, такива фактори. Има комплекс от факторите. От една страна тази тенденция е свързана с доходите, с пенсиите. Много хора не могат да си позволят и да живеят нормален качествен живот с тези пенсии, които получават. От друга страна обаче, работейки, те от една страна повишават жизненото си равнище, получавайки такива доходи, а от друга страна активизират, поддържат здравето си. Известно е, че човек, когато прекъсне рязко трудовия си път, се деадаптира, настъпват някои процеси, свързани с заболяване. Така че хората могат да продължат да бъдат по-активни, по-жизнени
и да осигурят, да се чувстват пълноценни, нужни на обществото, не да бъдат оставени така на рутинно устарявани и изолирани. Това обаче важи за всички сектори, защото има такива професии, които са свързани с много тежки условия, професионални и работни условия, които условия в една определена възраст няма как да позволят такава активност и дори биха довели до влушаване на здравословното състояние. Ние за това сме се насочили към 10 сектора. Не касае всички сектори. Второ, в всички предприятия могат да създадат по-добри условия, да създадат някои гъвкави режими на работа. Тези хора да бъдат насочени не към тежък труд, физически, психически и така нататък, а да бъдат насочени към условия, които отговарят на тяхните възрастови особености. И това е целта на проекта. Кои сектори сте засегнали в тази стратегия, в този проект? Ами, около 10 сектора на този етап. Част от тях са индустриални сектори. Това са металургия, химия, строителство. Включили сме култура. Включени са сектори, свързани с производство на пивоварна индустрия. Но, пак казвам, това не трябва да бъдат работни места, които да влошават здравето, нали? А да отговарят на възрастовите особености, да отговарят на специфичните потребности на тези хора. И естествено, тези хора е въпрос на тяхна преценка. Или ще останат да си гледат деца, въпрос на семейни условия. Или ще продължат работа, дали двамата от семейство ще работи или един ще остане. Вижте, има и такава да ситуация, такъв казус, в който хора в една активна възраст или още работоспособни, налага се да помагат на децата си, например, да гледат внучета, да се грижат за домакинството по един или друг начин. Те, ако искат да бъдат професионално активни, това е въпрос на лично решение. По какъв начин може да се помогне пък на тях? Да. Значи има възможности. Тези хора, това е въпрос на лично семейно решение. Въпрос също на решение дали да продължат. Но имаме около 1 милион души при тази ситуация на пазара на труда. 1 милион пенсионери са хора, които са в добро здраве, които са с много добър капацитет, потенциал, професионализъм, хора и с по някой език, с изключителен опит, за които пък е важно да не се изолират от... да не се деадаптират, десоциализират. Така че всичко е въпрос на решения в тази среда. Освен това и в рамките на семействата, получавайки по-високи доходи, те ще могат да помагат на младите хора. Хора с потенциал, с способности, с езици, да, с висше образование, да, как могат да се впишат в големите компании и какъв е интересът на бизнеса от тях съответно? Значи бизнесът е силно заинтересован от тази възможност. Вие знаете, има няколко начини за излизане от тази ситуация на пазара на труда. На наймането на чуждестранни работници и специалисти е доста трудоемък, дълъг, продължителен, нормативно ограничен начин. И използването на този резерв е една добра възможност. Бизнесът е силно заинтересован, но бизнесът не разполага с достатъчно добри практики, с разработени модели. Ето това е целта на проекта заедно с социалните партньори с КНСБ в случая. Да разработим инструменти, да помогнем да се промени средата, да създадем възможности за развитие на ергономия, за съобразяване на работните места с особеностите на различни поколения. Даже нещо повече, ние ще търсим възможности и за превенция на това застаряване, като се насочим към някои характерни болестни, някои характерни болести, свързани с трудоспособното население, артрити, сърдечно-съдови заболявания. Аз бих намесила и бърнаута, между другото. И бърнаута, като точно така. Да, професионалното прегаряне, което се по-често се среща сред хората в една доста активна възраст. Ще разработиме инструменти, след това ще отидем към програми на браншово равнище, на ниво предприятия, партньорски споразумения. Именно в областта да създадем специфични условия за оценка на риска. Да създадем специфични условия за безопасността и здравето при работа, включително и с превенция, управление на стреса, в това число и бърнаут, пресищането.
Тоест, можем да кажем, че към този момент бизнесът все още не е толкова готов за такива мерки, да създаде подходящите условия за... Да, осъзната е потребността, но целта на проекта е точно това. Да опитаме да променим културата, отношението. Много е важно да научим менеджмента да управлява различията. Много често сега всеки тръгва от гледната точка на своето поколение и се опитва да налага тези ценности или предпочита да се огражда с хора от едно поколение. Подходът трябва да бъде различен, да се използва най-доброто от всички поколения, да се трансферира знанието между тях, да се търсят възможности за солидарност. Така че ни предстои много работа. Но тази идея се посреща много добре от бизнеса, още повече, че и на европейско равнище има сключено споразумение, рамково споразумение между Business Europe и социалните партньори. Стопанска камера, като единствен член от България на Business Europe, е ангажирана с изпълнението на това споразумение. Този проблем наистина не е национален, а е глобален. Европейски практики можем ли да взимстваме? Именно една от целта ни е да проучим всички съществуващи европейски практики. Има много страни напреднали в това отношение. Германия, Франция, Финландия, Полша, Унгария. И няма защо да откриваме колелото. Можем да ползваме такива модели. От друга страна, обаче, трябва да си направим проучване на специфичните черти. Ние не можем да управляваме различията между поколенията, ако не ги познаваме. Ние не познаваме добре поколението, особено по-младите поколения. Така че ние ще направим изследвания и ще очертаем профили на поколенията. Те са около 4-5 поколенията, които така се изтърпяват на работното място. Има и друг проблем, с който ни предстои да се справяме, а това е как да провокираме младите хора да работят, защото има висока безработица пък сред тях. Да. И висока безработица и около 300 000 научащи на работещи. И научат и на работен, да. И до голяма степен те са различни нещата при тях. Въпрос на квалификация, въпрос на социална среда. Но също не е изследвана добре мотивацията. Подходите са някакси унифицирани и традиционни. Ние трябва да... Младите хора искат да знаят защо вършат нещо. Те не обичат началници и ръководства, обичат треньори, обичат друг тип начин на работа, обичат да се изявяват, да общуват по нов начин. Те са родени в технологиите, искат да ги използват, искат една нова, по-модерна работна среда. Ето това са много, много интересни и важни въпроси. Пък с напредването на възрастта започват да настъпват бариери по отношение на новите технологии. Настъпва известна информационна пропаст, налагат се някои преквалификации, обучения. Ето, че трябва да засегнем и какви биха били предизвикателства и трудностите пред хората в една активна възраст на работните места. Точно така. С какво биха се сблъскали те евентуално потенциално? Именно. И те се сблъскват, това го знаем и те го знаят. Въпросът е с какво да им помогнем. Те се сблъскват с новите технологии, с дигитализация, дигиталния преход. Те се сблъскват с... езиковата култура, с мултинационалния характер, вече глобалния характер на работата. Те се сблъскат с това, че квалификациите му устаряват вече за няколко години. Те трябва да търсят нови форми, нови възможности, за да бъдат полезни. Но целта е да се насочим към особеностите на всяко поколение. И така все още не крия, че съществуват някои форми на известна дискриминация, както към младите хора, така и към по-възрастните при наемане на работа, докато при създаване на условия. Бизнесът подкрепя тази идея, тази стратегия, какво ли е според вас отношението в самото общество и сред тези хора? Значи, обществото по принцип е много така осторожно да ли говорим за увеличаване на пенсионната възраст. Нали, мисля, че това вече го изяснихме. Това го изяснихме, напротив, да. Искаме да създадем тези хора да са пълноценни. Според мен са много различни нещата при различните хора. Има хора, които са много уморени, работили тежък физически труд. За тях не е добре да продължават и здравословното им състояние. Ако желаят, там могат да се намерят много други форми, да създадат интерес към едно ново призвание, едно ново поприще.
има хора с много висока квалификация, които са живяли с работата си, които изведнъж едно прекъсване рязко ги други довежда до заболявания, ги деадаптират. Така че подходите трябва да са различни. И това е свобода на всеки един, на всяко семейство да прецени какви възможности. Какво е съотношението на мъжете и на жените в тази възраст на пазара на труда като брой? Ами, общо взето, то е, жените малко надвишават броя на мъжете, около 57%. Предполагам, че и жените повече ще бъдат ангажирани с гледане на деца, но и там съществуват, ето сега продължават в здравеопазването, в образованието, в някои сектори, където има остър дефицит, продължават да работят такива хора. Така че въпросът е да създадем условия, които да съхраняват здравето не само на тези хора, на тази възраст, а още от ранения период на работа, здравето да може да се съхрани на хората, да се подобрят условията, да се отделя внимание. Вече все повече внимание се отделя на стреса, на съхраняването на здравето на хората. Това е вече една от основните функции в управлението на човешките ресурси. Като един последен въпрос към вас, активното стареене гарантира ли ни един по-качествен живот? Определено ни гарантира един по-смислен, по-пълноценен и по-качествен живот. Стига да искаме да вървим в тази посока.